Билал Бари и отново Мартин Петков. Центриране на Мартин Петков. Неуверена намеса на Джони Пласид, само че има и нарушение маркирано срещу стража на Царско село. Продължава Димитър Костадинов и преодоля 2 в синьо. Патрик Габриел Галчев остава на земята. Пас към Андерсон в наказателното поле. Намеса на Миколич. Нарушение и Драган Михайлович с левия крак. Спасяване на Джони Пласид. Между двама Стефан Христов задържа. Сега може да стреля и го прави с левия крак. Греда. 24-та минута. Гредата спира Стефан Христов. Атаката не е свършила. Центриране обаче, което е спряно от Живко Атанасов. И е в удар за Царско село. Много добра индивидуална работа в тази ситуация на Стефан Христов. Справи се първоначално с Мартин Райнов, след това и с Патрик Габриел Галчев и с левия крак шутира. Преодоля Звонимир Миколич, който не успя да се намеси в тази ситуация. Гредата обаче спря Стефан Христов. Костадинов не успя да играе с топката. Здравко Димитров задържа фланговия футболист на Левски. Ивелин Занев призовава Лъчезар Балтанов да влезе на терен, за да може да му покаже жълт картон. Абсурдна. Така бих определил тази ситуация. В момента, в който Лъчезар Балтанов получава удар в лицето, очевидно има кръв по себе си и да получи жълт картон. Патрик Габриел Галчев отляво. Центриране на Галчев. Билал Бари. Неточно изпълнение. Димитър Костадинов отясно срещу Патрик Габриел Галчев. Справи се и с него, и с Здравко Димитров, след което шутира Димитър Костадинов. Опасно изпълнение по земя и намеса на Звонимир Миколич и Драган Михайлович за Здравко Димитров. Изстрел на Здравко Димитров. Неточно изпълнение. Продължава той да владее. Сега връща към границата на наказателното поле. Оттам пък последва изстрел на Андриан Краев. Гредата спира и Левски. Видя по-добрата позиция, в която се намираше Андриан Краев. Наистина много мощно изпълнение, което ако беше в очертанията на вратата, съм почти убеден, че щеше да се превърне в попадение.